Кой има нужда от целия този скандал, от тези SMS и каква е целта на всичко това, господин премиер? Казвате... Не, няма да говоря. Довиждане, лек ден сега. Ама хората имат въпроси и искат да разберат. Добре, вие си го коментирайте. Оставете ме мене. Искам утре да напишат войната, премиер, президент продължава. Аз не вода война. Аз правя заводи. Правя пътища, правя суперкомпютър. Толкова. Аз правя заводи. Правя пътища, правя суперкомпютър. Няма да ми говорите така. Ама няма да ми говорите, може да се карате на мъжа си, на любовника, на мене няма да ми говорите. Дойдоха сметките за тока и всеки скочи на протест. И си отиде бате Боко, но що не си отиде чест? Камане, форкат, камане, форкат, кой, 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 кой е виновен, не Бойко. Оставки, форкат, министри, форкат, кой, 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 кой е виновен, не Бойко. Няма да ми говорите така. Няма да ми говорите, може се карате на мъжа си, на любовника, на мене няма да ми говорите. Аман от нагли монополи, аман от таксите безброй. Народа няма да се моли, промяна вече иска той. Камане, форкат, камане, форкат, кой, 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 кой е виновен? Оставки, форкат министри, форкат кой, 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 кой е виновен, бе Бойко. Макар че аз не съм никакъв само премиер, малък някакъв, вие депутат, страхотен, но няма да ми говорите така. Манипулират от ефира, че днес живее по-добре. Асфалта печен го сервират, за всеки има по парче. Камане, форкат, камане, форкат, кой, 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 кой е виновен, бе Бойко. Оставки, форкат, министри, форкат, кой, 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 кой е виновен, бе Бойко? Толкова! Държа се много прилично, но поне аз не съм свикнал да ви говорите тук, защото аз съм много почтителен, уважителен виждам. А вътрешният екс-министър имотен чак му се реве. Не ще и думичка да чуе за палките на МВР. Камане, форкат, камане, форкат, кой, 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 кой е виновен, бе Бойко. Оставки, форкат, министри, форкат, кой, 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 кой е виновен, бе Бойко. Макар че аз не съм никакъв само премиер, малък някакъв, вие депутат, страхотен, но няма да ми говорите така. Нимой, нимой ма обиски рей, нимой ма води към садос. Аз мирничко си протестирам, нимой ма бъхти повратос. Камане,